Здравейте, в този урок ще ви запозная с jQuery. Сега, какво по-точно представлява jQuery? Това е просто една JavaScript библиотека, която е достъпна за всички и е безплатна. За да я използвате, първо трябва да я свалите от сайта на jQuery, който е jQuery.com. Така, след като влезете в сайта, давате на Download. Когато ви излезе това, не се притеснявайте, просто дясно копче. Запишете в страницата. Аз съм записал библиотеката по jQuery. Нещо важно при записването на файла. Трябва да е в JavaScript разширение. Ако тук не ви е JavaScript файл, просто удайте на всички файлове и сложете .js. Така. Нещо важно при да започнем с урока. Трябва да имате поне базови познания по JavaScript и HTML. Така. Сега си направя една папка. jQuery няма нужда от някакви програми като LAMP сервер или XAMPP сервер или нещо такова, за да може да я използвате. Защото всъщност тя е JavaScript код. Така, се разпределя нещата. Не е задължително вашите папки или файловите да са със същите имена. Просто така съм свикнал. Така, ето го и самият файл, по-точно самата библиотека, JavaScript библиотека. Както виждате, кодът е много объркан, но не пишете в този код или нещо такова. Тук са всички функции на тази библиотека. Така, сега да ви покажа основните неща за jQuery. След малко ще ви разясня нейните предимства и недостатъци. Защото, както всички знаете, всяко нещо си има и недостатъци. Аз да си наглася енкодинга на UTF-8. Така, сега за да използваме библиотеката, трябва да я инклуднем един вид. Така, за тази цел пишем скрипт. Затваряме. Така, тук пишем type text на клона черта на дясно JavaScript. SLC и посочваме пътя до библиотеката. В моя случай папка GS на коя на черта надясно. Сега съм името на самия файл jQuery.js, разширението на библиотеката. Така. Сега. Първият файл ще се казва index.html. Вие го кръстете както искате. Така, сега да направим един div и да му сложим ID, примерно проба. Сега. Ако искате, може да пишете в този файл кода, но не ви препоръчвам. По-добре си направете един отделен JavaScript код. Тъй. В моя случай ще го кръстя document. Така. Сега да инклуднем библиотеката. Извинете за грешката, файла, в който ще ни бъде кода. Кода е JavaScript-ски, но с някои разлики. Защото самата библиотека иска по-различни, да се използват по-различни знаци и тем подобни, за да се извикват нейните функции и така нататък. Така, но този код е JavaScript, който ще пишем. Сега, тук имаме един div проба. Сега да отворим файла. Разбира се, на него няма нищо. Ако в този div сложим какъвто да е текст, така излиза. Сега вече да започнем с писането на jQuery. Всичко, по-точно почти всичко има и малки изключения, в jQuery започва с доларче. След доларчето следват скоби. И тук пишем document. Точка ready. Отново скоби. След малко ще ви обясня за какво пишем това. Function. Стандартните скоби с функцията. След това кадревите скоби. Така. И както знаете, всичко в JavaScript завършва с точка и запетая. Така. Сега, защо написахме ето това. Казах ви, че в jQuery има някои особености. Това е една от тях. Преди да започнем, пишем какъвто и да е jQuery код,
без значение какъвто да е той, задължително трябва да сложим доларче отпреде, след това в скоби документ, това означава целият документ index.html. Ready, когато е готов, е да се изпълни функцията и в тази функция вече слагаме кода, който искаме да се изпълни. Това е нещо задължително, както законите. Без това нищо не може да направи. Ако напишем някакъв jQuery код вън от това, той няма да се изпълни. Така. Сега да изкараме нещо от JavaScript вече. Например, да ни изпише да. Така, както виждате, работи. Но ако тук допуснем най-малката грешка, независимо каква е, примерно да е document, без те, и разбира се, няма да се изпълни. Ако имате грешка в този ред или тук някъде, нищо няма да се изпълни вътре. Най-малката грешка довежда до сриване на всичко. Имам предвид в тази част, но и в другите повече части на кода, преписани на jQuery специално, също кода се срива. Докато в началото се занимавате с това, е хубаво да слагате петъка по един алерт или нещо такова, което знаете, че ще го напишете правилно със сигурност, за да си проверите дали сте започнали добре, защото мен ми се е случвало преписане на код специално на jQuery. Да си търси грешката някъде из кода вътре, а всъщност той е работил идеално, а грешката е била някъде в тези редове. И това просто е доста досадно. Така, сега, за да вземем някой обект с jQuery, както този div, например, той има ID проба. Единият вариант е да го вземем чрез просто тук да напишем div. И така jQuery няма да вземе само този div, а примерно ако имаме още един div, ще вземе и него. Така. Нека тук да сменим ID-то примерно на проба 1, и тук ще е проба 2. Така, сега вземаме тези два дива. Ако имаме 3 дива, ще вземем 3-те. По този начин, чрез jQuery вземем абсолютно всички дивове. Така, след това следва точка. Ето това е едно от главните неща в jQuery. Почти винаги, всяко нещо започва по този начин. Доларче, скобите обекта, който искаме, и след това точка. И след точката пишем действието, което иска да се извърши. По-точно, някоя jQuery функция от библиотеката. Сега, примерно, hide, да го скрием. След това скоби, след всяка функция следват скоби. И след това точка и запитая. Така, този начин ще скрие всички дивове или по-точно това, което е в тях. Може да ви направя впечатление, че тук имаме функшън, а тук не. Тъй като този функшън се изписва само при неща, как да ви го обясня по-ясно, за да не ви объркам. Функшън се изписва, когато ето тази функция прави някаква проверка, а не няколко действия. Както тук, ready, проверява дали документа е ред, готов, и ако е готов, тогава се изпълнява функцията. Така, сега когато рефрешнем страницата, ще се скрие. Така. Сигурно може би сте забелязали, че имаше само един текст, тъй като след като добавих тук още един div с информация, не рефрешнах страницата. Но както и да е. И двата са скрити. Сега. А обаче, ако тук напишем проба 1, нищо няма да стане. Тъй като, ако искаме да вземем някой елемент чрез ID, задължително пред името, пред ID-то, пред неговото название, трябва да сложим DS, знака DS. Така е, и сега би трябвало да остане само едното. Да, ето виждате. Така, тук ако го сменим на 2, ще се скрие второто. Така. Сега, имаме функция hide, разбира се, ще имаме функция show. И тук, ако напишем, отново да вземем същото, същия елемент, че снимам от ID, show, не че в голям смисъл да го скрием, да го покажем, просто искам да ви покажа самата функция. И ето, че се показва.
Така е, сега нещо по-радващо окото, така да го наречем. Тук можем да сложим слово. Това ще го скрие бавно. Ето, виждате как постепенно се скрива. Не съм много сигурен дали ще изглежда добре, ако го направя това с show, slow, също така, защо има и slow. Така. Може да сте се усетили, също може да сложим и fast. С fast би трябвало почти да ни видим какво става. И виждаме, но не знаем защо. Но няма голям смисъл да пишете fast, тъй като по този начин е по-бързо, не знаем защо. Но все пак има fast също така, не само slow. Както и да е. Сега. Не е задължително навсякъде да слагаме ID-та и такива, ако искаме да вземем всички елементи. Както ви казах, ако напишем div, ще вземем всички div. Ако напишем примерно A, като по тая имам предвид link A, хлев. Така. И сега ще се скрие, разбира се. Няма да има. И когато тук махнем този ред, ще си го има. Така. И тук можем да наслагаме още много, колкото си искаме. И ако напишем примерно А. Хайде отново, хайде, след малко ще ви покажа няколко други функции. Така. Отново я отрешнах да видите, че всички са там. Ще го направя. Ето ги. Така. Сега. Да ви кажа още нещо важно. Когато искаме да вземем някой елемент чрез самия таг, не слагаме каквито и да е било знаци такива, без никакви знаци, каквито и да са билите, на кой черти или каквото и да е. Просто пишем неговото, като по този начин не може да вземем абсолютно всеки елемент. Има елементи, които не може да ги вземем. Сега няма да почвам да ви казвам кои може и кои не може, тъй като и аз не ги знам абсолютно всички. Но ще ви кажа главните, които може. Div линка A. Още кой? От основните P. В него се слага текст. Тези са главните, иначе мисля, че можеше да си взема също така input. Други. Също така tag image можеше да си взема. Така, сега ви покажа нещо по-интересно. Сега. Да речем да сложим едно ID. Height. Така. И след това да сложим и още, извинете, още един линк с ID show. Така. О. Тук да напишем show. И тук да напишем height. Така, сега да сложим един div. ID-то да е content. Така. И да слагаме някакъв текст. Сега. Да вземем първо ID-то height. Така. И сега тук ще ви покажа една нова функция. Клик. По-точно, когато се кликне на елемента с ID, извинете, не ID A, а ID height. Извинете ме за глупавата грешка. Така. С това следват скобите. И тъй като това не е... извинете, тъй като това е проверка, когато е кликнато, проверя се ли е кликнато, слагаме function.
нормалните скоби. А в jQuery функциите нямате име, когато се пише function. Но иначе ако трените да пишете function някак, няма да напишете така и така, а ще изложите името, но когато тя следва след някаква проверка или нещо такова, не се слага нейно име, след това следват кадревите скоби, както след всяка JavaScript функция. Така, и сега тук ще вземем ID-то на друг елемент, на контент. И тук ще напишем height. По-точно, когато какво правим? Ето го елементът с ID height. Така, когато се кликне върху него, точка, се изпълнява следната функция. Контент, вземем елемента контент, ето го. И го скриваме. Така, да видим дали работи. Height, ето, скрива се. Така, сега да направим същото за show, само че вместо да скрива, да показва, естествено. Така, вземаме show. Отново, когато се кликне върху него. Така. Ето, следната функция. И сега отново вземаме контент и го показваме. Така. И така може да си правим и до утре. За да го направим по красиво, така да го наречем, можем да направим текста по голям като размер и да сложим да се скрива по-бавно и да се показва по-бавно, и това ще създаде приятен ефект. Така, сега друго, което да ви покажа, но не, ще ви покажа първо нещо по-просто и след това нещо по-сложно. Така. Сега да. Не, по-точно да не изтриваме това. jQuery също така може да се смесва и с CSS. Може да се смесва или от самото jQuery да се извикват CSS таговете. CSS функции. Така. Под функция има предвид увидите така нататък. Не. Такива. Така. Да речем, когато се кликне на height, няма да поменя майцата. Color, това означава цветът, да е, да речем, червен. Така, нещо важно. Когато се пише .css, трябва да има кадрави скоби. Ето тук. Първо, ето тези скоби, нормалните, и след това кадравите, в тях вече самото нещо. Извинете, ред трябва да е така, както и color. Трябва да е в кавички. Така, и сега когато кликнем на това, трябва да се отсвети в червено. Ето, отсвети се в червено. Така, сега ще направим същото долу. Само че, да речем, ще го отсвети в синьо. Така. И ето така мога да променям нещата. Примерно, ако тук искаме да направим много промени или така нататък, и да речем, че писането на CSS стане по-голямо, може да използваме нещо друго. Add class. Като този клас трябва да го имаме някъде в този файл. Примерно тук да е самия CSS код или от външен файл да сме го инкултнали. Така. Ето клас, примерно, проба. Тук ето клас, проба 2. Така, сега да пишем малко CSS код. Сега. Ето го класа проба. Color red. И да речем да се промени размера. Font size да стане на 14 пиксела. И font
Family, да речем да е Ariel. Така, сега в класа проба 2. Цвета да стане зелен. А размера да се промени на 10 пиксела. Извинете. А шрифта да бъде Times New Roman. Не съм много сигурен дали се пише така, но както и да е, ще разберем. И за по-сигурно да напишем Вердана. Така. Сега би трябвало да стане, но не съм много сигурен. Не стана, извинете. Имам грешка някъде. О, мисля, че... Така. Както ви казах, една грешка мога да слините или код, но не мисля, че това е грешката, която е единствена. Само тя прави проблем. Да. Извинете за грешката, която допуснах. Но просто отдавна не съм писал код на jQuery. А, може би това е грешката. Надявам се. Не. Ако може би тук съм изтървал. Може това също да е грешка. Не. Много съжалявам. Ето я. Май. Да. Сега работи. Както виждате, работи само веднъж. Тук мисля, че нямам спомен точно какво се слагаше след ето това, че за да може при всеки клик да се сменя, а не само при първо кликане. Но все пак ще пробвам с това, което спомня. Така, точка. Да, тук може да изреждам и до утре. Така, но примерно не точка клик, точка хайс такива, а само определени, които се слагат. Това са няколко функции. Така. Add class. Мисля, че ключовата дума беше open, но не помня дали беше в кавички или не. Не съм много сигурен. След малко ще ви обясня какво значи това, дори да стане или дори да не стане по-точно. Не стана. Ще пробвам да я сложа в кавички. Не, не стана. Извинете. Следващия урок за jQuery, който ще направя, ще гледам да бъдат много по-добре поднесени, отколкото в този. Така. Сега, като добавих точка add class и тук open, това означава, че винаги да се изпълнява това, защото в jQuery в случая ще се изпълнява само на едно кликване. Да. За съжаление е така. Но това е направено по този начин. Ето това тук зависи от това отпред. Примерно тук ако е hide, но в такъв случай няма да стане такова нещо. Но е примерно ако има една друга функция диалог. Тук също ще бъде диалог. Така, общо взето това е за jQuery в този урок. Има много по-готини неща, които могат да се правят с него. Това е само една малка част и горе-долу незначителна от него, защото тук това не е неговата най-голяма сила. Това ще е за този урок. Очаквам вашите коментари, съвети, критики и така нататък.